Това видео ще започне по един малко по-различен начин. Записахме интро в село Долни Окол, обаче имам проблеми с самия клип, така че е по-добре да запиша ново. Относно състезанието, за първи път не бях в така желаната от мен златна среда. Стартирах 56-ти номер. Пистата беше малко по-изкопана от обикновено, но това въобще не е проблем за нас, защото ние сме там да се забавляваме преди всичко. А ние този път наистина го направихме. Останете с нас до края на видеото, за да видите как протече събитието. Ще засмърди на сените. Газ, газ, газ! Thank you.
Thank you.
значи работа. Не, ти нема, защото я е хорно за гледа, че е това на моята помпа, ще прияви, тук, аз ще там Това ги рути ни. Thank you.
Да, байтап ли? Финиширахме успешно. Трасето беше доста зле. За първи път карам по толкова тежко трасе. Това е защото сме много заден номер и всички колеги, като са минали, кой буксувал, кой закъсал, всеки го изкопал. За щастие, Маверика е здрав. Само имам лек проблем с предницата, ама то това е от марката, не, няма го коментираме. Най-важното от всичко е, че се прибираме на самоход и се забавлявахме на макс. Продължаваме да снимаме останалите колеги. Това е за сега. Thank you.
по-вляво. Thank you.
Това беше всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете един палец нагоре и се абонирайте за канала, за да не изпускате следващите офроди, които са доста и са съвсем скоро. Чао!